На 17 юли 1913 година, точно преди 99 години, Уинстън Чърчил прави едно изказване пред британския парламент, което лондонския Таймс определя като внушително изразяване на националните интереси. Чърчил, който по това време все още оглавява военноморския флот на Великобритания, казва следното: ако ние не се здобием с нефт, няма да можем да си доставим жито, няма да можем да си доставим памук и още хиляди стоки, необходими за икономическата мощ на Великобритания. Затова ние не трябва да зависим от нито една страна, от нито един доставчик, от нито един маршрут. Безопасността на нашата държава, казва Чърчил, се състои в диверсификацията и само в нея. Затова и няколко дни след началото на Първата световна война през 1914, англичаните нахлуват в Месопотамия с идеята да контролират многочислените нефтени сонди, които все още са неизползваеми там. Страховете на Чърчил от недостиг на нефт по време на войната се потвърждават. Настъпва остър дефицит и английското правителство призовава гражданите да не карат автомобилите си за удоволствие, а направо да се откажат от тях в полза на военните нужди. Идва края на Първата световна война, но британските офицери нямат никакво намерение да напускат нефтените райони на Османската империя, наричани Багдадския пашалък. През 1919 командващият британските войски в Багдад прави дори удивително официално заявление, в което казва: «Ние дойдохме не като завоеватели, а като освободители». Така Великобритания корисно откъсва източните нефтоносни райони на Турция и създава нова държава, на която дава името Ирак. В същото това време Съединените щати, които не са член на Лигата на нациите, пропускат да участват в подялбата на колониите на Турската империя в Близкият изток. Великобритания и Франция тържествуват и се разпореждат с нефта по онези ширини като военен трофей. Обаче на 13 май 1919 година американският президент Удро Уилсън получава отчет от бившия директор на управлението по енергетика в САЩ, който му напомня, че 90% от всички автомобили по света се намират в Америка, а страната е принудена да внася нефт от Мексико, където доставките зависят от, цитирам, случайни главорези, които от време на време слагат ръка върху нефтения сектор. Ако пък САЩ решат да разработват своите американски находища, допълва енергийния директор в отчета си, то, цитирам, запасите ще стигнат за не повече от 17 години. Затова САЩ трябва да получат достъп до нефтените залежи на Ирак. Този отчет принуждава президентът Удро Уилсън да провъзгласи една политика на отворените врати, при която победителките Великобритания и Франция се налага открито да разделят, да поделят някакси иракският нефт с американските компании. Целият близкоизточен регион е разделен на ясни, добре очертани с една червена линия сфери на влияние, които се защитават от западното военно присъствие, от дипломатическите мисии и икономическите съюзи. От този момент нататък нефтът се превръща в основно икономическо занимание на западните правителства. Нефтените компании от своя страна напълно зависят от военната и дипломатическа поддръжка на своите правителства. Няма друг частен бизнес по света, в който да е вложен целият огромен ресурс на държавата, включително и военен. От Първата световна война е изминал цял век, но нищо в нуждите и стратегиите на държавите не се е променило. Може би единствено това, че вече не енергийните компании зависят от поддръжката на правителствата, а правителствата зависят от поддръжката на енергийните компании. Например, доходите на американския гигант Exxon Mobil за 3 месече надхвърлят доходите на 500-те най-преуспяващи компании в света, но извън нефтеният бизнес, взети заедно. Утре държавният секретар Хилари Клинтън ще пристигне в България, за да обсъди някои важни неща, като най-важното е съгласуването на позициите по ситуацията в Близкия изток. Това е същия близък изток, като оня от Първата световна война.
От нас и от Европа се изисква да одобряваме подялбата на Близкия изток между няколко нефтени корпорации, да ръкопляскаме и да повтаряме думите на британския командващ от 1919, но този път въведени като доктрина на глобалната демокрация. Ние дойдохме не като завоеватели, а като освободители. Ми добре, нека Америка освобождава милиони араби от самите тях и нека представя това за революция, възникнала по интернет. Ама защо замесва и нас? За награда ще ни подарят 4 20-годишни изтребителя, които трябва даже и да си ги възстановим, за има няма 10 милиона евро всеки един от тях. Колониалната политика на великите сили никога, ама никога не е приключвала. Днес тя просто изглежда по друг начин. Още един пример за това е, че след заминаването на Хилари Клинтон от тук, у нас ще пристигне шефът на Газпром, Алексей Милер, дето се вика, не му е лесно и на Бойко.